смисъл като другия блок, ама горе. Е, там горе. 12 етаж. Батман спасява града, хора, внимавайте. И едно. Бе, но... Брат, мен ме е страх да минавам от тук, бе, много страшно, брат. What the fuck? Гледайте. Е, солото, даскалото, лико там. О, и тецата, сори. Гледайте. Чакай бе да видим Батман, ко прави бе? Батман, здравей! Абе, хвърляй се бе! Хора, е тук направо да не ти казвам името, гледайте. 12 етаж, горе! Скачайте бе, ари бе, аз съм след вас бе. Чакай да видим какво прави Батман. Ари бе, здравей бе! Мари, внимайте, на разлику от карати е банчеш, кое карчето. Батман, наш бе, наш котар бе. Гледайте. Ще умрете бе, педарази толни! Гледай колко високо, 12 етаж! То гледай го! За един тикток ще отива е там горе! Ой, брати, картова! What the fuck? Хора, други етаж няма, ние сме на 12 етаж, горе на тавана. Мале! Шедвай бе! Уф! Малко ми е страх, ама нищо.